Hadi kolegi. Ce-a gândit mă opusă să spună de viză iulie meset? Днес с коалиционните партньори се събираме да обсъдим проектозакон за актуализация на трите бюджета. Държавния бюджет, общественото осигуряване и бюджета на Националната здравна каса. Очакваме също така, в зависимост от разговорите, следващата седмица по някое време трите законопроекта да бъдат приети от Министерски съвет и да влязат в Народно събрание за разглеждане, като разглеждането би следвало в рамките на един месец да може да приключи, така че от 1 юли да станат законите факти. Нека законопроектите да излязат на Министерски съвет и ще видите финалните приходи и разходи. Това, което предвиждаме към момента, е бюджетното салдо да не се променя, т.е. дефицита да си остане, както е прият в оригиналния закон за бюджета, 4,1%. Механизма за полицаите и хората в затворите отново протестират. Още за бюджета малко. Бихте ли казали механизма за компенсацията на гражданите за горивата и как бензиностанциите ще си получат тези пари от държавата? НАП плюс дирекция данъчна политика при нас работят с асоциацията на бензиностанциите. Това, което се предвижда, е доста облегчена схема, при която да се подава справка, а самата компенсация да става при издаването на касовия бон. Ще успеете ли да актуализирате бюджета преди края на юни и т.е. от юли наистина да влязат всички мерки, защото чухме, че е възможно да не стане този вариант. Силно се надяваме. Миналата година, знаете, при един доста по-разнороден парламент, актуализацията мина за около 2 седмици и половина, така че би следвало да има достатъчно време. Полицаите и надзирателите протестират отново и искат да се повишат заплатите им. Предвидено ли е повишение на заплатите в актуализирания бюджет? На това отговорих и в зала днес, по време на блицконтрола. Системите, в които е предвидена реформа, ще получат, има предвидени средства още в оригиналния бюджет от порядъка на около 300 милиона лева, ще получат средства от там. Доколкото знам, системата на МВР е в процес на финализиране на промените, така че би следвало да могат да получат достъп до тези средства. Ще има ли актуализация втора на минималната работна заплата? Не. В рамките на тази година не се предвижда да се пипат максимален осигурителен доход, минимална работна заплата. Трябва да има някаква предвидимост и до края на годината параметрите, които станаха факт на 1 април, да въжат. Само да кажа, че всеки театър сам си определя заплатите. Да, всеки театър сам си определя заплатите. Това, което държавата дава, е субсидия, която е предвидена в закона на бюджета и тя се дава на база продадени билети. Вече няма COVID, театрите могат да работят нормално. Благодаря ви. Благодаря ви наистина. Колеги, колеги.